Започваме. 6 точки. Музиката да гърми, ей, йоу, джамовете затъмни, ей, йоу, поглеждам отстрани, ей, йоу, тя ще бъде моя, за да правим шоу. Започва нежно, прави стойки, хайде отпусни. Имаш мръсни мисли, еми давай докажи. Мъжът и я търси, а ние сме бегалци. Свърших с нея, бия шута, давай зарежи. В сериозни ситуации показвам си смеха. Everyday next level, дише ми прахта. Предпочитам да е една и с нея на върха. Вместо да има много и по много да въртя. Цени си времето е скъпо. Правят тежки погледи отстрани и изглеждат тъпо. Пазете си жените, дръжте ги изкъсо. Обичам обиколки вечер много късно.